Здравейте! Днес ще ви покажа модул сервис, който сме разработили към софтуера за спедиции и транспорт. Основното, което имаме в сервиза, са активни заявки за ремонт, заявки за заприхождаване на стока, изписване на стока, наличности на стока в склада и позиции в склада, за да може да си намираме лесно нещата. Първо ще започнем с заявка за ремонт, когато шофьора се отчете примерно, може да се запише какъв е ремонта, километража, кой е заявен и неизправността. Примерно тече на въздух, влекач и ще запишем още нещо, смяна ремък пистов. Тази заявка след запис ще отиде в активна заявка, където може да си виждаме всички активни заявки, всички автомобили, които са за ремонт. Ако нямаме части в наличности, може да си поръчаме и да си заприходиме от заприходаване на стока. Имаме въведени доставчици. Ще си добавим нова стока, примерно пистов ремък с някакъв код. И вече може да търсим този ремък и по самия код. Нека да вземем 2 по 20 лева. Слагаме ги на позиция маркирана в склада А1-3. Да го кажем. Ще си добавим и една възглавница. Нека тези тук 3 са. Ще добавим една друга позиция. След като ги заприходим, ще ни се покаже стопка за заприходяване. И вече в наличности ще имаме нашите стоки, като знаем коя позиция са. Може да отидем вече да обработим заявките в активни заявки. Имаме бутонче изписване на авточасти, като тук може вече да се виждаме заявката течна въздух влекач, смяна ремък пистов. Примерно тече на въздух сме го отремонтирали с въздушна възглавница и веко. На нас не излизат 3 броя, трябва да ги вземем от tab 20 и само една ще използваме. Другото ни беше ремък. Ето кода беше 5667. Може да си добавим и услугите. Смяна въздушна възглавница, като ако имаме и цена за услугите, може и тя да се зарежда. След като изписваме, пак излиза складова разписка, т.е. какво сме вложили в автомобила. От наличности вече са намалели бройките тук на пистовия ремък и въздушната възглавница. След това може да си правим справки за изписани стоки по автомобили. Какви стоки, какво е вложено, на коя дата. Може само услуги по период, т.е. какви ремонти са направени. Тези ремонти влизат и в техническото обслужване. Като тук също може да се вижда и в техническото обслужване какво е изписано по-подробно.